В днешното видео ще видите и ще ви покажа как отваряме всички тези кутийки, понеже имаме една голяма новина. Ето! Ето, приятели! О! Ето! Още един балон, приятели! Здравейте на всички, аз съм Любен и добре дошли отново в моя канал. Днес ще играем Brawl Stars и ще ви покажа как отваряме всички тези кутийки, понеже имаме една голяма новина, а именно чисто нов апдейт в Brawl Stars, където пристига и чисто нов брауър, който ще се казва Биби. Това е едно много готино момиче, което ще бъде епик. Виждате и интересните статове, има горе-долу сравнително голям хелт, има добър деймидж и много интересен начин на ударене, когато задържи трите си атаки, получава нокбек, т.е. може да бута всички други герои назад. Много интересно ще бъде, но разбира се, ние ще се надяваме тя да ни се падне тук. Междувременно да ви споделя, че аз вече имам един стар пауър и той е на Нита. Скоро ще има и видео за това, но какво да направя, апдейта дойде доста по-бързо, отколкото аз очаквах. Така че да, виждате, че имаме около 10 броура, които са много близо, ето тук долу също, които са много близо до следващ левел, така че ще си изберем някой от тях и ще преследваме неговия стар пауър. Нека направо да започваме с опенинга, ще забързваме някои части. Пожелавам ви приятно гледане! Без повече бавене, аз започвам да отварям кутийките една по една. И ако ви се да гледате това видео в нормална скорост, направете YouTube с тази функция да предава на 0.25. По този начин ще виждате боксовете как се отварят нормално, а аз ще ги цъкам доста по-бързо. Така че, приятно гледане, ще се видим, когато се падне нещо готино. Надяваме се, разбира се, да ни се падне и Биби. Хайде сега да започваме. Ето! Ето, приятели! Падна ни се Биби! Ето я тук, сега ще направим скриншота. Мисля, че само около 25 кутии от не. И това е Epic Brawler 4/4, yes! Падна ни се най-новият герой. Ето тук вече имаме променена оферта. Сутринта, както видяхте, излезни за Биби офертата, но не мерси, не желая 350 джема да давам, за да получим джин. Ами да, ето я Биби. Виждате, успяхме наистина доста лесно да я вземем. В момента имам 55 бокса. В началото имах 76, значи точно 21 ни от него. Ами селектираме, а няма какво. Ето, ще имаме геймплей на най-новия брауър. Много се радвам, че се падна. Сега обаче ние се връщаме обратно към кутийките, понеже отново ситуацията ни е, че нямаме нито един легендари и още един митик. Нека да продължаваме напред, да видим дали ще се падне още нещо. Още един балон, приятели! Това е последният митик, който ни остана, именно Джин! Не мога да повярвам! Имаме много голям късмет днес! Въобще не съм го очаквал! Ето, получихме и Джин, при което ни се сменя за трети път офертата днес, а именно вече имаме крос за 700 джема! Но yes, много добре! Останаха ни само легендарните! Как може толкова дълго време, сигурно половин година, откакто аз играя някъде края на ноември, до чак сега, април месец, не получавах никакви герои, а сега получих всеки, който желаях, останаха ни само легендарните. Но, приятели, това е Биби, ето го и Джин, заедно ни се паднаха, аз съм много, много щастлив и направо не мога да повярвам, все още имаме 36 бокса, така че да, нека тях да видим, но вече наистина не се надявам на повече, поне не знам, че много от вас няма да бъдат доволни на това, че аз получавам някакви броури, то много често напоследък. Нека направо да действаме напред. Ha ha ha!
Така. И последният Big Box. Окей, от Big Box-овете нямах някакви огромни изненади, но това, което случи преди малко, беше наистина много за мен. Получихме два балора, а именно Биби, както и Джин. Нека направо да апгрейднем Джина, той ще стане Power Level 3. Ами няма начин. Сега ще разглеждаме ето този най-новия бролър Биби, а може би в следващото видео ще направим геймплей и на Джин. Но новината, приятели, е, че ни останаха само легендари бролърите Лион, Кроу и, разбира се, Спайк. Не мога да повярвам. В момента наистина съм много щастлив. Нека да преминаваме към гайд видеото за новата ни приятелка Биби. Нека сега да поговорим за Биби. Както виждате, е това с нейните статистики. На първи Power Level има 4200 живот, което не е лошо, по принцип, разбира се, не е колкото Ел Примо, Франк, Дерил и така нататък, но все пак си е достатъчно хелт, за да може, например, да поеме един удар, да отиде напред и да удари. Много интересна атака има, сега ще видите само след малко. По принцип, когато пак казваме на първи Power Level, прави 1300 damage с нормален удар и много готиният и супер, Speedball се казва, той пък прави 1000. Набързо влизаме в Training Cave, това е много удобно място, което беше добавено не в следващият, а в предишният апдейт. Тук може да разгледате всеки бролър и всеки скин, който желаете. Виждате, има една не лоша скорост, мърда се предимно бързо, ако имате и Star Power още по-бързо. Но ето това е нейната атака, виждате, на един не много голям, но не много малък рейндж прави по 1300 damage, като цяло може да я сравните с Франк, например. За момент спира докато удря, но разбира се, вие можете пак да се движите, докато с Франк това не е възможно. Така че да, приближавате се към човек, удряте го и по този начин правите damage. Много интересно при нея, виждате едно трето рече под здравето, под самите удари имаме още едно барче. Ами, приятели, това е нейната knockback механика. Какво значи това? Когато се приближите към човек и имате трите заредени удара, както и това барче, ето този начин бутате назад и броларите, и роботите, всичко. Отново им правите имидж, но те също отиват назад. Това е много интересно, примерно ако има Лион, който ви скокне, вие можете така да го отбутнете и директно той да се махне. Тук нарочно видяхте последният път, но точно това исках да ви демонстрирам, че ако това отдолу не се е заредило, вие няма да помръднете броларът на където и да било. Ето го сега и супер. Виждате колко голям рейндж има и може би ще чуете какъв е той. Ами, приятели, той е чисто и просто една топка. Виждате го, ето това като балонче, като топка, просто то ходи напред-назад, връща се, при което се баунсва от всяка стена, която намери и прави супер много демидж, ако удари някого по два пъти, виждате по 1000, обаче като ви удари три пъти по 1000, следващия ще става много по-забавно. Нека сега да използваме цялото това знание, което имаме за Биби и да спечелим няколко игри на Showdown и всички други гейммодове. Започваме игрите, приятели, и сега първо играем Showdown, след това ще има още 3 гейммода, така че останете до края. Ще коментираме, както се казва, play by play, за да видите какво става с нея. То, което аз много харесвам на Биби, е, че тя прави нещо като splash damage. Има един добър рейндж, заради това можете да го използвате в такива ситуации, да взимате боксове и всякакви неща. По принцип да видите 4 кутии на толкова отворена карта е голяма рядкост, така че ние си го взимаме и виждате как веднага получихме 5 Power Cube и сега ще можем да продължаваме напред. По принцип с Биби няма как да се набутате в центъра и да очаквате никой да не ви атакува. Трябва да бъдете агресивни, но не прекалено, тъй като тя няма тази възможност само чрез AutoM да се измъкне от всяка ситуация, така че трябва все пак да играете доста умно. Тук отдолу виждам, че има някакво Барли, а Барли, разбира се, е лесна цел за нас, така че ние ще видим какво ще можем да свършим с него. Трябва внимателно, лека по лека, както се казва, да доджнем неговите атаки, да се опитаме той да не ни удари. О, но вие виждате неговото име, тъй като в момента моето Биби е под 300 купи и забелязвате, че пише, че е БГ, така че наистина може би е българин. Винаги когато играете с българи, трябва да внимавате, не бъдете прекалено досадни. Вие ще видите някои малко лоши мои черти, а те са именно, че на Solo Showdown аз лично често се тимвам и причината е просто, че съм малко вече по-високо в купите, но както и да е, виждате какво правим с този Крис БГ. Той дойде много близо до нас, което ще рече, че ние можем лесно да стигнем до него. Той ще изпусне неговият атаки, просто понеже няма какво да направи и ние успяхме да го убием. Причината да се тимвате на малко по-високи купи, между другото, приятели, е просто, че е много сложно да играете без тимването, тъй като когато видите, например, два Дайнамайка, две Барлита, те винаги играят заедно.
Заради това трябва може би, ако искате и вие някоя друга купа и вие да се тимнете, но видяхте как леко по лека изчакваме всички други да се избият, което се получи и ние направо атакувахме Шелето, тя се поби заедно и с Пайпър, докато аз ви разказвах, видяхте, съвсем бърза игра беше, но сега ще поминем и към Gem Grab и към всички други гейм модове, защото вие ще видите силата на Биби, само отвърш това, което казвах, така е. Тимването е проблем, много искате да играете Showdown, просто е наложително, много е сложно, ако пробвате сами да оцелявате, така че да, съжалявам, ако в някои от моите игри в видеата видите леко тимване, леко въртене, просто знаете, това са нещата от живота. Тук сега влизаме в Gem Grab и ние играем на една от новите карти, казвам нова, понеже виждате каква е обстановката, както вече новият апдейт се нарича се Retropolis, т.е. все едно се връщаме в ретрото, в миналото, виждате една много интересна обстановка, аз лично я харесвам, има някое друго варелче и като цяло доста трева, което може би е полезно някой друг шотгънър, има разбира се и джампадовете, но виждате, че в момента не се справяме чудесно, тъй като губим в джемовете. Тук обаче Пайпър направи доста голяма грешка и видяхте как дойде при мен и това е един от най-важните моменти, който вие виждате в матч, какво се случва в момента, да, ние падаме в джемовете, обаче те се набутаха всичките в един и същ буш, което е лошо. Сега излизат отново заедно и динамитите на бота успяха да ги убият, при което аз взимам джемовете и вие видяхте какво свършихме ние. Карл и Бо имат доста по-голям рейндж от мен, което притесни опонентите. Аз стоях там главно само ако някой излезе да го шибна два пъти, три пъти и да го убия. И видяхте как взехме джемовете. Тук последния момент беше близко, но не е достатъчно и това е победа за нас, разбира се. Сега минаваме и към третият геймод, в който бих казал, че Биби е доста добра, а именно Бобъл, проблема е да не играете на супер отворена карта, тъй като в такъв момент много лесно може да бъдете аутренджнати, но сега искам да обсъдим един друг проблем. Забелязахте ли къде беше Леон? Точно до мен. По логиката, която всеки човек може сам да си извади, аз трябваше да го ударя. Обаче в момента има един бъг в играта, при който Биби, както виждате, когато е супер близо до някой друг бролър, тя просто не удря. Видяхте, Леона се измъкна, не получи демидж от мен, така че имайте си го и това в главата, че за момента Биби все още не е оправена, може би скоро това ще бъде подобрено, няма да има такива бъгове, понеже буквално ако вие станете до човек и тръгнете да го удряте, няма да можете. Сега Франк тук стъмва всички, което е чудесно. Аз използвах без да искам моя балон, не го желаях точно това. Исках топката да ударя, но в крайна сметка видяхте колко контрол успяхме да наложим, с което победихме, вкарахме първия гол. И сега имаме минута и 40 секунди. Отново трябва да защитим, но вие виждате, че Франк е наистина доста добър тук на Бълбол. Аз мисля скоро да направя и видео за Франк, като Франк Гайд. Не знам, пишете в коментари дали вие бихте желали. Видите обаче тук как издебнах момента, в който нямаше нито един човек на вратата. Франк ги уби, покато ги държеше на страна и аз успях да вкарам гола. Видяхте как победихме тук и на Бробол. Сега ще преминем към нещо доста интересно и нестандартно, което никога не съм правил, а именно един от тикет ивентите, който е Big Game. Тук работата е много интересна. 5 души срещу един, разбира се, вие знаете какво става на въпрос, но просто исках да ви покажа, че и тук би могла Биб да се справи добре, като цяло тя е добра на места, където не се изисква тежък аутоем, малко по-хай скил кап, така че имайте го и това в предвид. Ако я играете и просто отивате срещу човека директно, срещу примерно Шели, Бу, ами няма да ви се получи, трябва да внимавате и тук специално искам да ви покажа само след мъничко. Следете какво прави Golden Barley, тъй като след малко ще има един доста забавен момент, вие ще видите той как ще си пусне супера, памтък му ще излезе от място на супера, а аз ще я върна обратно. Като цяло беше приятно и заради това реших да ви го покажа, по принцип разбира се Big Game, не е място за купи, оттам може само единствено да изпечелите боксове, но виждате какво правим в момента, опитваме се всички да натикаме пам в единият ъгъл и всеки както може, дали Франк да я стънне, дали аз да им метна топката, всеки както може да направи много деймидж. Тук виждате, ето за това ви говоря, памтък му излиза от мястото, където беше супера и аз я връщам обратно. Доста приятно, играем с отбор от две рози, виждате, че убиваме доста лесно пам,
тъй като Пам не е най-добрият бролър 100% за Big Game, тъй като този търт ни помага страшно много, примерно Джеси или пък Нита са много по-добри. Този път ме нацели, което не беше много готино, но тя вече пада до 13%, даже 12%, само минута и 20% издържава, така че да видим, ако я държим по 2 минути, това ще бъде победа за нас. Тя е тук вече отново в нейния любим ляв ъгъл, отново аз използвам моя стън, пускам топката, умирам, но няма никакво значение, минута и 40 победихме и видях, че беше доста приятно. Просто Биби е много добра, когато се комбинира с някои рейндж броури. Взимаме тези срамни 22 толкана, тъй като съм заложил само един тикет и сега завършваме това видео. Надявам се то да ви е харесало. Много ви благодаря, че гледахте видеото ми до края, надявам се то да ви е харесало. Поиграхме Биби, показах ви я в доста от гейм модовете, внимавайте обаче, тя не е най-лесният бролър, трябва да свикнете и чак тогава вече може да имате много успех. Искам да ви се похваля, че благодаря на всички тези бролъри, които получих напоследък, вече имам 24 от 26, което ми позволи да стигна до 7200 купи в момента. Аз ще продължавам все нагоре и нагоре, както виждате вече може да ме намерите в топ 1000 на България, на 830 място съм в момента, което е много добре според мен. Успявам да се развивам доста добре. Една голяма изнада имам обаче, ще ви покажа ето тук съвсем в края. Няма да коментирам какво се е случило, за да получа моят първи легендарен бор. Това ще разберете в следващото видео, но тогава ви пожелавам всичко най-добро. Довиждане, до нови срещи!